Говорите ли някакъв друг език, освен английски? Не. Не, за сега не. Ами да, защото ние сме чужденци и ние да сме българки. Не сте българки? Не. Говорите перфектен български, откъде сте? Ние сме от Украина. Добре, можете ли да ми кажете някаква фраза? Брудни танци, чиста водка. Помниш ли някоя фраза на немски? Sehr gut, wunderbar и тъно. Може ли да кажете нещо на датски, някоя фраза? Я хера Максим. Какво означава това? Аз казвам Максим. I speak Arabic. Arabic, can you tell me something in Arabic? الجو اليوم جميل جدا. Like the weather today is very nice. Okay, can you give me some phrases in French? Ouais, bien sûr, on peut donner des phrases. La Bulgarie est un pays magnifique. Wow, okay, can you translate it in English? Yes, I said, of course, I can say some sentences. Bulgaria is a wonderful country. Говорите ли някакъв друг език? Говорим много други езици. Добре, може да ме кажете някоя фраза на някой език. На кой език? Знаем какво знаем. Френски знаем. Знаем френски, Немски, английски, руски, английски. Добре, нещо на немски. Примерно кажи, искам да си купя сандвич. Möchte gerne einen Sandwich kaufen. Ти не срещаш ли се някаква фразичка? Тем же самым примером, я заходила в кофе, хотела покупать кофе, бутерброд, но у них кофе окончилось. Преводчите трябва тук. Ами по нейния пример исках да вляза си купя кафе и сандвич. Някой кафене, ама им свършило кафето. Добре, но благодаря за отговорите. Лек ден ви пожелавам.